По време на Първата световна война полковник Стефан Илиев е командир на 15-ти пехотен ломски полк. Участва в боевете при Стайково Бърдо, Планиница, Върбовец, в Чеганската операция при селата Чеган, Арменово и Лажец. Загива геройски начело на контратака на 26 март 1917 година в битката за връх Червената стена край град Битоля. Един снаряд, избухвайки до него, го ранява смъртоносно в лявата част на гърдите. Така загива един наистина голям герой. Погребан е с военни почести в двора на църквата Свето Благовещение Богородично в Прилеп. Искам да благодаря на всички вас, че за поредна година толкова много хора се събраха тук да почетем паметта на един български герой. Само уважението към историята и към нашите герои ще ни преведе в бъдещето през лошото, мрачно настояще, което ни се падна да живеем. Смъртта на полковник Илиев даде жален напев към епопеята на ломци по Червената стена, която кратко се изразява с думите: да се мре за родината е най-висшето благо за истинския герой. Това, което имаме днес, е било мечта, недостижима мечта за нашите предци. Да имаме две свободни независими държави, Република България и Република Македония, които трябва да живеят в братство, които трябва да живеят в разбирателство, които трябва да си подават ръка. Венци и цветя на мястото, където е бил сега заличения гроб на полковника, поднесоха Николай Василев, съветник на министъра на отбраната, Иво Антонов, директор на дирекция социална политика, представители на посолството на България в Скопие и генералния консул на България в Битоля, и Лазар Младенов, председател на Българския културен клуб Скопие и военно-патриотичните съюзи.